Здравейте, това е Асия, а това е моето ново видео, в което тренирам трицепс. Hello, this is Asia and this is my new video where I train my triceps. Това е едно много подходящо упражнение за хора, които отскоро тренират трицепс или те първа започват. В случая вдигам 10 кг. This is an exercise that is very suitable for people who are just about to start training triceps or have newly started. Можете да го правите, когато имате време, което може в случая да се получи дори всеки ден, ако имате подходящи тежести у дома. Упражнението е много приятно и в момента съм в сесия, в която тренирам всеки ден трицепс и се надявам да постигна големи резултати. At the moment I'm training triceps every day, so I hope I have a result.